Здравейте, приятели! Ето, че отново е понеделник и е време за психологическо предизвикателство. Днес ще си говорим за една друга базова емоция, която движи нашия психотелесен поток надолу. Това е тъгата, отчаянието, депресията. Има ситуации, които ни се струват толкова трудни и невъзможно да ги променим, че направо ни смачкват. Нашето тяло иска да легне, да се предаде и да не прави абсолютно нищо. Задачата за седмицата е да потърсим кои са тези събития и ситуации в живота ни, които предизвикват тази телесна реакция в нас и да ги наблюдаваме. Колко често се повтарят, кои са хората и местата, с които са свързани, какво ми липсва, за да мога да реагирам по различен начин. Напомням ви, че можем да променим само нещата, които сме способни да наблюдаваме в себе си. Затова се позволете да видите вашите слаби и тъжни страни. Самият акт на осъзнаване отваря възможността за промяна. Когато видя, че правя нещо, което не харесвам, е по-лесно да намеря причината за това и да я променя. Пишете ми в коментари какво сте открили и какво е това, което ви прави тъжни и отчаяни и какво бихте могли да направите, за да промените това. Последвайте ме във Facebook и в Instagram за следващото предизвикателство.